Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам тази серия с темата, която повдига Павел Петров, който пита, ще има ли промени в ръководството на Ферари, ако тимът не спечели нито едно от следващите състезания. Промените в ръководството на Ферари общо взето вече започнаха с оттеглянето от поста технически директор на Джеймс Алисън, тъй като знаете, че той имаше много сериозни лични проблеми, съпругата му почина, той предпочете при всички обстоятелства да се върне в Великобритания, предложи на Ферари в определен момент от разговорите, които имаше с Маркьоне, да създаде свое собствено поделение, което да работи по конструкцията на отбора, но на базата на горчиви опит от миналото, работата на Джон Барнард през 90-те години, в крайна сметка Ферари предпочете да насочи усилията си към създаване на нов технически екип. Сега дали в него ще бъде върнат някой от старите инженери в Скудерията, дали ще се търси ангажирането на Джеймс Ки от Торо Росо, предстои да видим. Но те или иначе, промените вече започнаха. Смятам, че наистина промяната в голямото ръководство на технически отбор на Ферари е само началото на още серия от подобни изменения. Как всичко това ще се отрази на представянето на отбора до края на годината, през следващите сезони, предстои да видим, но обикновено се изисква време винаги за постигане на резултати при каквато и да е промяна. А тази е много, много сериозна и съвсем няма оптимистични нотки в нейното тълкуване от практически всички експерти в Формула 1. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.